Йо, маняци, добре дошли в най-якия канал в цялата вселена. Прител. Искам да изкоментирам нещо много интересно, което в принцип току-що като спуснах поредното видео, може би четвърто в рамките на 10 седмици, което виждам. Буквално в главата си казах, брат, бах ти жадните за внимание, в смисъл. Масово ютубърите в момента коментират някакви боеве в моловете, в София. Ще знам, че преди месец някакви се биха там, скачаха, хвърдаха столове, при което аз бях останал с впечатлението, че са някакви, примерно, да знам, едните са една банда, другите са друга банда там, някакви льохманчета. При което не се възмутих кой знае колко. И обаче последните си 2 седмици, няма 2 седмици, аз забелязвам четвърти клип в YouTube, който е за... който коментира боевете в моловете. Мисля, че коментират нещо, което е преди месец, при което забелязвам, че по този начин се дава глас на нещо, което не е правилно, нещо, което е пълна просташина и нещо, което колко повече му даваш въздух, както на огъня, реално гласност, то толкова повече се разраства. И повече льохмани ще вземат този пример лоша. Освен, че много хора ще се възмутят, ще кажат, тия ще ги прибия. Ако са там пред мене, много хора реално много впечатленията на тяхния акъл, на тези другите льохмани, които са започнали първоначално, ще направят също нещо. При което в момента спускам това видео, съм някакъв брат. Моля ли сте толкова прости? Обаче, видеото, на което спадам, е на... не просто на някой жарен за внимание, а на Access LTD. Много адекватно момче, което кани психотерапевти, психолози, криминални, всякакви смисъл. Еленко Ангел, мисля, че е хорил при него. Ще ме извинява, той е уникалният човек. Криминалният психолог, който е обсъждал 1000 пъти какво и защо се случва поведението на педофилите и тем подобни работи. Много адекватен човек с много адекватни неща, които каза, и много съм впечатлен от другите му. Той е бил много пъти в този канал. Обаче, да, нещо, което в момента ми направи впечатление, че това е много адекватен канал. Чакай малко. Щом той маняк тръгва да коментира това нещо, дай да му обърне внимание. Заслушах се минутка, 2-3 и то става въпрос за друга ситуация. Се оказва, че имало няколко такива ситуации вече. Един и същи е Мол Парадайс, мисля, че, доколкото разбрах. Не съм на 100% сигурен в думите, не твърдя, че съм. При което заслушах се и имам много неща, които да кажа, но мога да ги кажа само в момента, в който да направим една дисекция на този разговор, защото той в момента отново е поканил двама психолози. Или един психолог и още, не, мисля, че двамата са психолози. Или някакви психотерапевти, някакви педагози, нещо. Тъй, че искам да го пусна това видео и да изкажа моето мнение по дадените отделни точки, където искам да кажа нещо. Но ако трябва да го нахвърляме така, няма да мога да се аргументирам толкова много, колкото ако го слушате и вие. Ако не сте гледали това видео, ще поставя линк за канала и за самото видео сега под описанието на този видеоклип. Добре, нека започнем. Задържани след поредното нападение в столица. 3 души са задържани след поредното нападение в столичен мол миналата вечер. Двама от тях са непълнолетни, а третият малолетен. Нападението е станало пред очевидци, след като 23-годишният служител на кафене е направил забележка на групата младежи да не плюят по клиенти и персонала на заведението. В отговор на това, тинейджерите се нахвърлят върху служителя с юмруци и ритници. С боксове в лицето и подналитаха и по клиенти от други служители на мела. На земята беше целият проблем в кръв. Няма как да се защити при тази ситуация, защото със сигурност момчетата имаха и боксове. Охраната на мола не е успяла да ги задържи. Не е успяла. Не знам какви причини. Здравейте, днес в студиото са Благовест Божидаров
и Даниел Генков, криминални психолози от екипа на СЕС. Здравейте! Здравей! Здравей! Ще коментираме една също важна и актуална тема, както правим в нашия канал, за това, че младежи и тинейджери атакуват в софийските молове невинни хора. Има агресия, която е документирана и в интернет. Телевизиите също направиха репортажи, дори отпреди малко имаме новина, че има арестувани. Така че с вас да поговорим по тази тема. Агресията между децата особено. Кажете това защо продължава да се случва, как можем да му противодействаме. Имаме младежи, които явно не знаят, че геройство не е да нападаш по-слабия и си мислят, че геройство е да се правиш на някаква батка, да агресираш, да биеш, да налагаш и въобще после пък и да снимаш даже и да го качваш в интернет да се хвалиш. Как можем да им обясним на тези деца, че агресията не е повод за гордост, а напротив? До голяма степен това е наша отговорност като възрастни и като зрели хора. Ролята на семейството, ролята на възпитанието, на ценностите от една страна, от друга страна ролята на учителите и в университетите, и в средното училище за изграждането и формирането на ценности, за това, кое е добро и кое е лошо. При младите момчета е много характерно в тинейджърска възраст, когато са в група, имат потребност да се утвърждават и да се доказват на останалите членове. Те започват да се държат като глутница и в тези моменти, когато са заедно, те ескалират. Започват да се държат агресивно, стават демонстративни в желанието си да се докажат от една страна, да се валидизират пред значимите други за тях. От друга страна, те започват да ескалират, когато са в група. Не стои така въпроса, когато са по-отделно. Ето защо тук трябва да обърнем внимание на психологията на групата и на психологията на масата, как функционира човешката психика в различни ситуации. Разбира се, това, което ти каза, е много ключово. Какви примери даваме, какви примери взимат те от известни личности, от инфлуенсъри, от популярни лица. Да си агресивен не е модерно, според мен. Не е нещо, с което трябва да се утвърдим и да докажем, че сме много важни. Тук и в допълнение към това, което каза колегата Генков, агресията сама по себе си е компенсаторно поведение. Дали е на базата на неща, които са случвали в детството с тези деца, дали е на базата на това, че те просто искат внимание или, както каза колегата, да се валидизират в компанията, в която са те, това вече е индивидуално. Според мен нещо много важно, което също е свързано с тази тема, освен агресията на тези деца или тинейджери, това е и липсата на мерки от страна на охранителите, които са в конкретните молове, за които става въпрос. Продължавам видеото и сега. Тук сме. Нека да продължим с видеото. Тук не става въпрос, разбира се, да се премине към някаква саморазправа или нещо подобно. Най-малкото може да се повика полиция, да се сигнализира на охраната, която е в молата. Първата грешка, която този маняк казва. Не трябва да се използва, да се прилага саморазправа. Не би използвал саморазправа, ако някой нападне детето ти, жена ти, майка ти, баща ти на улицата, те ли? Не би използвал саморазправа. Наистина. Ако имаш силата, ако не си някакъв дундио, някакъв цисмен, такъв дето да го е страх да диша. Голяма грешка. Саморазправата не знаеш, че трябва да отидеш да зариташ някой, да го убиеш, да му мачкаш главата, докато не е разсепиш на вие, да му излезе мозъка на земята. Знаеш, че да охванеш за врата, то си да му кажеш: ало, какво правиш? В случая като има бокс, или тримата имали боксове, дали има 3 бокса, дали има 6 бокса, не се знае. Дали нямат палка в себе си, не се знае. Така разгълща са. Това са някакви типичните льохманчета, деца, такива хулиганчета от скамейките. Хулиганите, от футболните мачове. Въпросът е, че хулиганите адекватните, истинските хулигани. Аз няма казвам, че съм бил част от тях, но познавам истински такива хора, които 20 години вече са, по 40 години. 20 години са в тия среди, човек. Те се събират конкретно с еди си кои отиват, разбират се, оне си искат, те си искат,
и се бият. За честта на отборите си. Не да ходиш да биеш някой и ти е казал, ти тъп ли си, бе, човек? Аз съм сервитьор някъде, ти ще плюеш по хората, дето ги обслужвам, ще си в заведението, ще плюеш хората. Когото и да е, ако ще е приятел да ти е, не е адекватно. Да плюеш по някой, да му крещиш и да правиш такива работи. Ама брат, нали ще хванеш, ще извел врата? Какво ти стана, бе? През годините много пъти съм чувал. Що носиш бокс? Що носиш бухалка? Що носиш лютиспрей? После стана. Що носиш кама? Що носиш револвер? Що взима по-голям револвер? Заради такива тъпи ситуации, човек. Защото такива лохмани, единственото нещо, което може да ги спре, без да ги нарани, е да ги парираш, като им кажеш, че ги отрепиш. Това е. Нищо трудно за вдяване. Няма как да спреш някой, който стреля по хората с калашник, освен ако не скараш повече калашници от никога. Това е. Но не знаеш, че трябва да го използваш. Очевидно, в случая, ако не са извадили боксовете, да, хубаво е винаги да си носиш един лютиспрей, един бокс в джоба, за да се защитиш или да защитиш хората около себе си. Или най-малкото. Една е така 20-30 санта палка. Шляп, разгъваш, пляс през ръцете, два шамара му шиваш. Какво правиш, бе? Ай сега стои на земята, докато е полицията. Нищо няма да правят полицията, ще го зарежат 24 часа. Да, както в случая малолетен е един, той е под 14. Кой ще му направят нова енот на 12-13 години? Наби му два шамара, му дойде къв в главата, за не следващия път да не правите. Това е. Та, заради това, не дей да чакате полиция да дойде да вас спаси, защото те ще дойдат да ви диагностицират смъртта само, да кажа, той се умря, че аз на морга, те на криминална полиция. Не дей да чакате армията да дойде, защото армията няма да дойде. Особено сега, че ако нападне Русия, кой ще направи армията? Имаме ли армия в България? Вие нормални ли сте? Има ли сме армия, има ли сме полиция? Кора му Янко? Ти са едни пароми, човек. Пароми. Полицията кога се задейства най-ново? Жандармерия, водни урадия. Когато народа се вдигне. Когато търси справедливостта и отиде да се бори за това с протест. Мирен или малко по-такъв с бунт. Това е. Полицията няма да спаси. Ще възпаси ето ето кай тъй. Малко ето ето кай тъй. И отдолу да имате топки. Независимо дали сте мъже или жени. Елементарно е. Инвестирани 50 лева. 50 лева. Уздила в някой оръжен магазин. Воен такъв ловно-рибарски. Един лютиспрей за 20-30-50 лева вземи. Точка. Или два бокса по 8-10 лева един бокс. Точка. Или една палка 15-20 лева. Точка. Това ще спаси 70% от ситуации, в които някой ще те изчеш, ще му набиеш клаксона и после като тръгне да та мачка да те претрепва, ако не можеш да се защитаваш. Ще го изкараш нещо и най-вероятно не ще спре. Ако не спре, използвай го. Очевидно ще прибият. Очевидно прибият хора по улиците в България и никой нищо не им прави тези хора. Те ще ако се защитиш, повярвам, този дете е нападнал, няма звъни на полицията да каже, аз го нападнах да го бия, защото го изсягах, той ми свирна, за да предотврати ПТП. Ама той използва лютиспрей или бокс, след като тръгна да го бие. Мислиш, че някой ще дойде и че ще направи нещо относно от това нещо? Не. Те, че 50 лева, лютиспрей, палка, два бокса, едно от трите. Или трите. Двата бокса са в едно. Това нещо много ще ви помогне. Много. Сега в моя случай аз имах, като бяга в България, вече не съм в България, вече на Швейцария, като бяга в България имах и два револвера. Имах и белезници. Имах и други работи. Те. При много лоши ситуации ми се налагало на 4 пъти да сваря пистолета. Не съм го използвал. Не са ми вадили пистолет, за да изваря пистолет. Да, нелегално е да изваряш пистолет срещу някой, който не ти изварял пистолет. Но познай, ако не ми изкара пистолет, преди аз да му изкарам пистолет, тя ситуацията няма да има нужда от пистолета, ще има нужда от катафалка за мене. Отделно, като тръгне тъга за 20-тонен автобус междуградски и ти скараш мотора, електрическо колело сърван и той тръгне тъгази, кажеш, като става и той продължи тъгази, докато си един от друг и се движиш така успоредно. Брат, си да си извадиш патлака да му го насочиш към главата, да кажеш, аре бе! Много ситуации имам такива, ще споделя сега за тях. Тъй че, нека да слушаме тук какво ще кажат, какво е правилно, какво е неправилно. Лично според моята ценностна система, в която стотици пъти съм изпадал в много лоши ситуации и съм помагал на много хора, помагал съм на себе си в много ситуации. А като съм помогал на себе си, някой е ял хурката от мене,
после най-вероятно не е направил простията към някой, който е следващия на тротуара или на пътя или където да е. Нека да слушаме. Могат да се предприеме някакво действие от страна на хората, които присъстват на тези ситуации. Като тук това, което също може да окаже значение е и това, че в една тълпа всеки очаква някой друг да реагира. И в крайна сметка се получава така, че никой не реагира на това, което се случва. Абсолютно. Ако чакате някой да се събуди около вас, докато вие ще пребиват някой човек на улицата, трябва да си бахти за спалите, честно. Ама честно. Независимо дали съм 50 кг или съм 95, както съм аз сега. Винаги, когато съм виждал ситуация, съм отил и съм гледал да парирам. Някой път съм ял бой. Много бой. Ама съм обяли от бой. По 35 метра са мъртали, са матъркали, познато. С боксове, с палки са мъртали, са удрали. Какво правиш? Докато мълчиш ми, ако то се реши, докато би, то се вижда, че никой не се включва. Кай, вие сте големи мишки, плязата е с пляска в лицето тебе. Какво правиш? Тогава кой ще защити? Ами ако тръгнеш? Ами ако някой евентуално се замисли, тогава е много по-голям шанс още някой да тръгне. Като дадеш личен пример. Ако стоиш и те изпляскат с тебе в лицето, ти просто ще си поредния изпляскан на земята. Това е. Тъй, че имайте малко по-будно самосъзнание, имайте топки, защото очевидно в момента 99% от мъжете в България са станали бахти путките, човек. Но не мога да кажа за 99%, мога да кажа и нещо за масово в София. И във Варна има много гамени. Обаче отиди да го направиш и нещо във Варна, бе, човек. Особено в град в Делта Гард, охраната. Тези маняци мене са мъртали. 40 метра. 2 горили. Не бях виновен. Чакаме да съдим, мъдим, размнаха се работи, както и да е. Малко повече се сторони от мене и от тях. И стана са такава ситуация. Но наистина не бях виновен. Няма значение. В момента няма го обяснявам си мета. Въпросът. Пробвай се някъде извън София да ги направиш тези работи. Отиди в Враца, отиди в Ямбол, отиди в Сливен, отиди във Варна, ела в Добрич. Майко! Майко! Нали знаете като видите пилешки крилца от KFC или пилешки бурчета? Става само кукъл някак път и хрущява и зажаш. Това ще се случи с някакъв такъв олигофрен, тръгне да прави те масово пред някаква маса хора извън София. Не мога да разбера в София какво ви става, бе, човек. Наистина не знам какво ви става. Нека да продължим. Още 2 минути и ще трябва да правим втората част, защото тук става много дълго видео. Пускам първото видео, което бих желал да изкоментирам и да изгледаме, то е по темата. Няколко са репортажите на телевизиите и на мен ми се струва, че точно заради това, че има публичност, факта, че са арестувани част от тези младежи. Ако нямаше публичност, сигурно отново ще е заметен този проблем под килима, както много други в нашата държава. Пускам първото видео да видите за какво. Серия от нападения в един от най-големите молове, търговски центрове в столицата, от физическо насилие до опити за грабеж. За това разказват десетки потребители в социалните мрежи. Ами аз всъщност имах случай с едно момче, точно в момента, в който излизах тук от този вход. Едно момче се блъсна в мене и започна да... Серия! Едно след друго, много такива ситуации. Защото масово хората сте дунди. И нямате топки. Той не говореше, издаваше звуци и сякаш ме буташе. Аз в първи момент не се оплаших, защото тук имаше доста хора и го избутах. И той си дръпна блузата и ми показа, че имаше нож като в панталона. И почнах да викам помощ. Извиках около 4-5 пъти помощ и макар че тук беше пълно с хора, абсолютно никой не реагира. Пред мол, пред главния ход, пълно с хора. И никой не реагира. Заебе дали са били само мъже или имало и жени. Ти ако се случи пред майка ми ще е първата, която ще набие една глава на някой. Хора, вие сериозни ли сте? Сериозно ли виждате как някой момиче, някакъв наркоман отива и ранжи насреща и показва нож, тя крещи помощ и никой не реагира.
Сериозен ли сте, бе, човек? Нали утре той ще е дъщеря ти или приятелката ти или жена ти или майка ти, бе, човек? Бавно развиващи. Тук тази история звучи много стряскащо. Няма и минута от репортажа на BTV. Става дума за... Видео стана 20 минути и 11 секунди. Ще се видим на втора част. Отваряйте си малко акълите. Съзнанията, имайте повече топки. И мислете по-колективно. Това е начин. Абонирай се, харесай това видео и го сподели с приятеля. Айде до скоро.